Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще реагираме с Бай Монстъра. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може използвате промокодовете Хекс и HexPC за отстъпки в OZONBG. А сега, приятно гледане! Разбира се, че някаква игра мобилна ще има. Лева. Да, брат, то ако така ставаше. Даже и злато изкупа веднага. Чабу се, че коня ще го забичи с брадата. Яба! Е, така се строила България, бана. И сега изведнъж идва някакво племе. И то нашия брат, да. Яба. А, дай, кой има? Ако така са били и пра българите, е. What? Не, не го оттеля. Беше близо. Това е много лошо качеството. Опа, какво стана, брачет? Искам да видя полицайчето. Не тежко. Ще щупи нещо. Това са 10 дартс. То бива да си крива, ма чак па толкова. Е, това бахте като влак. Иу! Той го помисли за трева, това човек! Риболов! Молът алигатор. Почти. Чакай, как работи това? Това ако е слабо, аз съм тромбон, бате. Това ще пръдне. Кво е това? Туалетна, брат! И то вътре имаше лого на Батман. Чакай, то какво прави? Дърпа си лодка, това. Оле-ле, това е следно в GTA! Ще има ли хоумрън? Чакай, моля! Позири за няколко секунди. Кво ти стана, бе? Познай. Ядене? Простиране? А? Второто. Вашите винаги знаят кога да влязат. Не, аз съм сигурен, тя дебне пред вратата ни просто да чуе кога снимаме и това е рад. Ме накара някой път да участва в клип, майка, ти готов. Няма. Предупредил съм я, като минава да не говори. Какво прави? Защо това е вратичка за котка. За кучите котки, да. Ти ще събереш ли през такова? Си малък. Може би, но не бих про... А, what? Yes. Тя си влезе без проблем, бе, брат. Какво прави тоя? А, моля! О, любофрен. О, дебелака. Къде, бе? Майко! Като изтребител е, брат. Накрая спука гума. Това е същото преди тия хора. Я, котка се парзага. Дядо, какво прави? Така си ми е кола, брат. Оле-ле! Представаш си майка ти, баща ти като малък, така да са те къпали. Оле-ле! Когато карат блондинка да работи. Сложи го ръкавици, точната къста полички, айде! Какво? Я, монстър, искаш ли ти да се пробваш да направиш така? Батен шумра. Ти заобщо можеш ли да ходиш на ръце или да стоиш на две ръце? Не, бате, ще падна директно, не мога паза баланс. Аз като малък можех да качвам и стълби и да слизам. Сега най-много да се изтъркарам като буре. Брей! Да, бе, бате, ама ако имаш... Да, правиш вълнички, добре. What? Аз това с ръцете не мога да го направя пък камо ли с краката. Сега няма да оцели това. А, оцели го. Оцели си го, добре, ама няма се събере. Alright, bitches, new challenge. The goal is you gotta make your bottom lip disappear, but make it appear like you have a bottom lip with your tongue. Let's try it out. А, работи? Да.
И това е езика. Да. Ио. Отварачка за бира. Вземи си папагал. Само да няма глътне. А да цохни, Джо. Можеш да го направиш през нивата ли? Ооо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 о
А! Кво е захапал? Мали! Той направо я е пръснал, брат. Това моля да го годне изобщо. Ще го сдърче. Изглежда ми супер гнусно. Ио. Оп, айде изи. И перката му стърчи, изи. Е, сега ще го глътне, бе. Вау, празна чаша. Налива вода. И сега... Оле, бе. Горката котка, брат! Май харесва, що му стои. Абе, те езиците на кравите са много гнусни. Да, но те са животни. Така се едно е чисто. Те ще я изядат още малко. Магия. Да, магия. Човек от долу. What makes Starbucks? Монстъра на трамплин. Е, такова ягне си ти. Йо! Мате, ако видя някой животно така да прави, ще ми е тъжно да го ям. А! Ей, това е велосипедист на София, бе. Какво става, бе? Ми това не гледа, брат. Направо го изкъпа. Nice day at work. На всеки крак топка, вахте. Не е честно. Това маркер ли е, на кое го балансира? Не знам. Обаче ми е чудно как продължават да се въртат, а не спират. What? Аз и една няма да мога да сложа. Майко мила! Това беше гадно! Изи? You destroyed something? Оу, фак. Мали, то щупи целия прозорец. Живота в бъдещето! Идват и те таксуват през терасата, брат. За деливъри на пица ли? Кой е това? Да! Доминос! Сега някой ще открадна. Кучето с цвет се замисли дали да ближе. Талант на седмицата. Добре! Айде на здраве, жено! Какво е? Това е квас. Червено вино. Не, това е квас. Не, изглежда някакво зеленикаво, не е червено вино. Я почему-то для себя готов, боже. Кой ще повърна? Камень, но... Нет, просто. Раз, два, три. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Вот так вот. Бумага, алишу. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Мисля, че е маса, това е дълго, боже. И аз това си помислих. Сука, хорошо, блядь. Майонез, кайме. Ало, фо? Сега ще е с кетчуп обаче. Не мой. Е, не, е, сега ще стане гнусно. А не майонеза. Какъв беше този звук, бе, монстре? Че няма си топ на лицето в това, дори да го загуба чален. Емилиана, вкаливаш. Ама виж, виж, пият преди това. Давай. Нямат бръки. Айде, давай. А това какво е? Вино е. Е вино. Айде, не важно. Айде, дай пак.
Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Подожди. О, не. Там мать по време на карантина. Паша, дай го това всички хора, що забирате за него. Какво е това? Това е Алабина, ама с чушек. И с дрифт влиза, брат. Бах ти добрия. А, още един има. Ма то май не се е справил добре, щом го махнаха. This was supposed to be hot. Oh. Oh my god. You're on fire, what? Кой ще пак къпне? Или и двамата? Полицай? Say hello, boys. Що го правиш? Тъпа ли си? Гледа си повеждите. Защо не отиде на фризьор? Защо не отиде на фризьор? Yes. Yes. Още един байкър. What? Nice. Тези са го бладисали целия в розово. Бах ти кучето. Папе, това куче му хапе главата, ако иска. Бая галери, лашки! Ай, това на морето ли е, бе, брат? Не, моля! Мотор до джипи! Лашки, дела моля, джие, къде е това, майс? Къде? Това не е нормалник! На морето е, брат, аз ти казах! Защо си си по колата, за да направи този клип? А, ръчна количка с двигател! Това е брутално! Тоест е направил все го ябате в количка. Сега ще се качи отзаде да си я чути. Сега ще го запали? Това е нещо като домашен трактор, само че е некото. Да, гери! Пах тякото, брат! Ама е бързо. Искам и аз да си направя такова. Мечтай си. Цял дона. Аба, отвра. Абе, какви са ви тия вашите усти, бе? Определено останах изненадан за някои от нещата. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!